Kapitel rundet den Märchen. Малко е да се каже, че съм доволен, щастлив съм от последната победа. Радвам се, че в моя отбор има наистина има мъже. Хора с морал и успяхме да спечелим матч срещу основния претендент за промоция в А-група и според мен най-силният отбор от отборите, които сме срещали до сега. Естествено, трудно се играе на собствен терен, защото от гостуващия отбор се затваря. Както и ние го направихме, и съвсем логично, има много добри футболисти в Ботев Пловдив, хора, които могат да решат матча. Цяла седмица си говорихме, много добре разучихме силните и слабите страни на Ботев и се радвам, че успяхме да спечелиме срещата. Има много работа, има наистина, ние трябва да търсим двама външни хора, защото Стойчо Младенов не е там. Позицията. Той има много идеи, много интересен футболист, но вътре в средата на терена, зад брат си. Но това е въпрос на време, да се търсят точните хора, защото без външни хора трудно се играе така добър футбол. Вие видяхте Уелс с двама външни хора, какво не направиха. Много работа има. Много работа има. Най-малко аз се заблуждавам, че с тая победа нещо сме направили. Има толкова много мачове. Надявам се по този начин, както до сега бяха момчета, да продължат и за напред, за да може да запазим едно от първите места, за да може да се направи една добра подготовка зимна. Защото ние започнахме много късно, правихме отбора на три пъти. Едни бяха целите, други в движение, така че част от хората, даже по-голямата част от хората дойдоха по-късно и не са достатъчно подготвени. Претърпяха и логично някои от тях се контузиха. Но пак казвам, за кой ли път, браво на момчета, заслужават да наистина така да отпразнуват победата, но и да се мисли за следващия матч. Три точки за нас, срещу може би един от най-сериозните противници в групата, ако не е най-сериозния. Много важни три точки, с които отново ни остават началото на класирането. Мисля, че се получи един много мъжки двубой, в който за наша радост ние бяхме печеливши. С какво ги надиграхте? Мисля, че с воля. Защото сами видяхте, терена много тежък, много мек. Трудно можеше да си играе футбол на моменти. Стана силна борба в средата на терена. За наша радост имахме едно положение, което го осъществихме и мисля, че който беше вкарал първи гол, другия много трудно може да го върне, защото отбора, който вкара гол, се затваря отзад и на този терен трудно може да се върне гол. Да, в интерес на истината очаквахме, затова дойдохме със самочувствието на лидери и се радвам най-вече, че играхме много мъжествено. Наистина трябва да е комплимент голям на целия отбор. Терена беше такъв, който не позволява да се играе хубав, красив футбол. Но ние днес за сметка на компактността, за сметка на това, че си помагахме един на друг, успяхме днес да дойдем тук и да вземем три точки и най-вече защото си повярвахме в нас. Честа победа, вкара, решаваш го в този матч? Да, благодаря, радвам се, че победихме пряк конкурент за група и целият отбор игра добре и благодаря на момчета за мъжката игра. Какво се помисли, като ти дойде тази топ? Слеша ли го гол? Да, исках да обърна вратара с малка смет, но влезна и се радвам, че бихме. Това е най-важното. Добре се, но можеш ли да кажеш, че това е един от важните голове в кариерата? Това е Ботев Пловдив, то на чущ терен, отбор е на първо място. Това ще е важен гол, ако влезем в А-група. Иначе гол за победа. Радвам се, че отбелязах и най-важното е, че бихме
посвещавам победата на феновете.